Хей хора, аз съм Ники Ник и мисля да направя пак още една рекламка на Crash Play. Той е известен ютубър, има 30 000 абоната. Снима на различни игри, примерно Minecraft, Outlast, Garry's Mod, Left 4, D2, Killing Floor 3, We Happy Fail, Unturned, игра, дете не знаем името. И общо взето игрите, които играе, са хубави и са забавни. При него най-вече може да забавляват. И ако искате да гледате неговите клипове, да ги следите, се абонирайте за канала му, да може да събира и още събове. Канала му е хубав, има много клипове, които може да гледате. Има и много смешни клипчета, които прави, въпреки че някои са кратки, някои са дълги. Но все пак и вие си решавате, де. И аз бях Ники Ник и да ви е харесала рекламата.